Ще мине, бе, тя е къса. Леко, дръжи. Тя е къса и тесна, бе, ще мине. Добре, да, е леко. Прави волана, защото така по-ята е така го дръжи. Чакай, чакай. Още да се пуска. На лево, защото си го забиете, трябва да изкърпваме. На десен пълен. Десен. Десен пълен. Давай, бе! Край. Добре, бе, колата ни за... Я виж, моля да излезеш. Дай нек. А дай нек си, бе. Тука, бе! Да. Стой! Я ще отправя да бъде край! Киро, моля ти ще го пробваш, изправи и пусни задните бункаши. Изправи, изръзни задните бункаши. Да, трябваше по-на... Не, но пак тебе ще те унождат, бат. Батерко, вече му така може А? Това е? Влано Пежоле, не го виждам. Не, това е на нива Влан. На тия по-новите ниви им слагат такива. По-хубави, нека да старите гевреци. Е, как бе? Тебе малко ти трябва. Малко ти трябва. Въпросът е, че ако подходиш как не трябва, че се захлупиш. Ако тръгнеш по-косо, ще се захлупиш. По-добре мини от некъде от тука влез. Кирчо, мама! Изпреде! И аз се пазите от тук. Елате зад мен. Ще това въже много в мотора да не се скъси.